Зрители, аз съм Fight 309 и тук с мен е... Как се викаше? Вулкан. Вулкан и ще може ли да си помениш името, защото винаги... Например... Крейфт. Крейфт. Не. Или Джон. А? Не. Добре. Името си е запазена марка. А тук запълните с дъпта от чест. Ама мога ли абонирате с моя канал? Както и за моя. И за Супер Лайън. Защо Въпреки, че той... ти написа Корпо Вайбъра? Не разбирах защо. Може па да си го ударил. Ударил ли? Може би да си го убил. Не. От когато направихме клипа с тебе, първия ми клип, от тогава го пуст на ред. Може би не знам защо. Май, защото снимаме двамата. Ми, какво се прави? Аз излезах за да събера дърво, а виж какво. Справи да ще се връща. Готин ли съм? Да, много. Големи. Ако искаш си изтегли нов скин, по-як е. По-як скин направи. Сега? Да, точно така. Да, и те да намерят, да видят сайта и те да си инсталират скин. Бе, те знаят също. О, храничка. Както казах, ще почнахме нова поредица. Злодеите. Да, с Оня. Добре. Какво викаш? За този клип? Окей. Бравичка, време да посетя дърво. Виж колко всяко дърво. Това тук цялото беше с дърва. Кое? Е, това е ограденото тук базата. Беше само дърво. Добре, да ми брата да отида да се събера. Ще я правя. А няма материали. Няма. На ти дърво. Ай, дай дърво. Ей, човек. Ева, тук има... Що ми го даде? Тук има камък. Ми да направиш клечки. Чикам де. Фърли. Къде е? Ето ми. Дай ми новата. Аре де. Добре. Къде най-близко мога да се дърво? Ето там. Ето тук ще се... Да влязах този скин и го изтеглих. Какво да направя? Случиш ли? Ето го умниче трябва. Ереш. Да направим ли врата? Да, например. Не, аз имам идея. Не прави врата. Добре, ще правя пода. А по-криво? Няма, само базата, това е стената. Там ще ни бъде Или пък ако искаш, може да... къща. Там ще ни бъде в базата къщата. Или пък ако искаш, аз тук що ми хрумна една идея. Какво? Е, това цялото да е къщата. Или пък... База с градини и такова да отглежда. Или пък знаеш какво? Какво? Ето, например, от тук, тази стена. Ето Да тук... събирам ли такова дърво? Не, ето там, виж какво. Да е базата. А път това да е... Тук е град. Не, по-добре да е само база. А когато се правим градина, знам каква е идеята за градина. Аз имам 25 необработено дърво, сега ще го преобработам. Стоп, чакай. Гледай, когато станем кръстим тейбъл. Имам стака 36. Ами, браво. Става нощ, имаме само едно легло. Спокойно, тук не са се спамвали. Чудовище. Добре. Още не. Спокойно, ще се препази с моя железен. Ей, на здравица!
Ти имаш дърво, ще ми дадеш ли малко? Не, аз се купая. Заповядай. Thank you. Мерси, сега трябва да изкопая. Аз мисля, толкова да доста минути. Нека така 11 минути. За мен. За теб не знам. Слушай пак ли? Нямам. Имам. Една. Какво се прави? Къде е кола? Нали събрахме кол? Бихме го. Има още 9. Въглища. Да. Направи. Пак ли? Ми дай има... тук. Ако чувате, това е музика. Ти се телепортна за мен. И ти? Заради Wi-Fi. Е по-спокойно. Сега слагай дърво, се правя редовете, че слагай дърво. Доста сме сложили дърво, така казвам. Еми. Еми с малко. Дай ми дървото, което от тебе. Добре. Къде си? Дръж. Не го за... Къде? В дупката. Направи го само едно количество. Не две. Добре. Всъщност се купува от музика. Супер ми се. Кой имаме резервна. Малко остане нещо. Тук има едно дърво, което трябва да трусиш. Добре. Да знаеш, че и тук трябва да се дърво. Ето тук, ето тук. Защо цялото трябва да е дърво? Така. Защото после... Представи си това, всичкото да е необработено. Защото после като правим градинката ще ти хареса. Ще ти хареса, защото аз знам как да направим. Утре ще довършим къщата. Да. Чули не? Чуми се зомби. Лепна. Не съм лепна. Къде си бе? И сега лепна. Стана по-слаб по Wi-Fi. Джойна. Ето всички това Чакай, че трябва да бъла. окей. Много трудно домашно. Домашно бе. И твоето едно, ти ми даваш някакво домашно. Много ли ми е як скина? Як ти е? Ако искате да ми видите и новите скинове Сега. на Джеф Кьор, Слендърман и... Прочето това дърво. Ако видите вчера детката градина, почекаме тревичката има харесайте.